Здравейте! Днес искам да ви покажа стаята ни с Клодия. Ето я там. Така, първо ще започнем с нашето легло. Така, нека да отидем. Това е моето легло. Така, ще ви го представя. То е розово. Постелял съм си една завивка на Мики Маус. Две червени лъзгланички, като едната е на точка. На леглото имам залепени пеперутки. И завивката ми е бяла на едни цветлета. Така, имаме нощно шкафче, което е жълто на цвят, не се отваря, просто така. И имам телефон си, бял. Продължаваме нататъка. Леглото ми от долната част, ето така изглежда. Така, започваме с това шкафче. Това. Така, вижте една голяма чанта. Тя е на Клодия. По-малката, лилавата е моя. Жълтата чанта е на Клодия, като в нея има моя чанта. И лилавата, т.е. сивата чанта, пак е моя. Това са очилата на Клодия. Парфюмчето, което и двете ги ползваме. Четката за грим и самия грим, който е на едно човече. Така, идваме на първия ред. Съжалявам. Това е първия ред. Започваме отгоре, надолу. Така, виждате едно дневниче, то е на Клодия. Няма какво да го показвам. С бели листа е на цветя. И съм залепила една лепенка. Ако питате защо е залепена с двойно тиксо, защото се бе разлепил, ами много харесваше. Така, продължаваме нататък. Една кутийка за бижута. Аз слагам фебички. И тя няма нужда да показвам, пише I love you. Тук. Иначе пише love. Така. Виждате най-кибритена кутийка, която е украсена. Отстрани с синьо. Отпред с леко златисто. А най-горната част е с розово. В нея има една гърлица от едно мое гирданче, но се щупи, затова вече е тяхно. Ето как изглежда. Отдолу има още неща, но просто няма защо да ви ги показвам. След това виждате две кибритени кутийки. В тях съдържам парфюмчета, израелски. И да, двете кутии. Така, преминаваме отдолу. Това е кутията на Клодия. В нея има чанта и още неща, които са закрити. Сега ще ви покажа. Телефончето на Клодия, химикалката и тефтерчето. Продължаваме нататък. Виждате две кутийки. Голямата е празна, а в малката има парфюмчета и разни други неща. Да. И две бутилчици лъскунки за ногти. Аз го ползвам за блясък, защото ми много харесват. Но не ги отварям, защото като ги отворя ще стане страшно с тях. Така. Следва един жълт шкаф. На него има обувки на Клодин. Това са и бутушките, които са от другата ми Клодин, но просто ги сложих на тази, защото на другата ми Клодин кръка е щупен.
нейните оригинални обувки. Тези. И другите обувки са ми подарък. Не знам на кое колко сте. Ако се сетите, ми пишете. Така. Отваряме това шкафче и виждаме тези джунджурейки. Една завивка. Една възглавница. Хилка. Мини възглавница. И една лента за спрей, която пише Катрин, защото мислех, че ще имам Катрин Демял, но я нямаше. Нарисувала съм му, т.е. напечатах му едни печатчета, които почти са се изтрили. И така. Продължаваме нататъка. Едно шкафче, което е на Клодия. Ето я и нея. Здравейте! Така. Шкафчето е зелено и има едно айфонче на него. Така. И готови сме. Идваме към на Клодия леглото. Но преди да ви го покажа, ще ви покажа на средата на стаята. Има килимче с едно столче. Така. Столчето определено. Вътре има всякакви аксесуари от куклите, които съм имала, които имам. И да. Ето ни на леглото на Клодия. Това е самата тя. Аз ще мръдна, за да ви покажа самото легло. Така, възглавничката й представлява така. Постелката е зелена, чисто зелена. А завивката е на едно зайче, което не се вижда много. И над леглото има една рамка, която е от лист с лепенка и една малка лепенкица. И така. И следва да ви покажа гардероба. Ето как представлява той. Тук са по-официалните дрехи. Тук са горнищата. Тук са другите останали, като поличката, горнището, т.е. потничето. Чорапките и на Клодия горнището, което не знам и как се е озвало тук. Явно така съм го сложила по погрешка. И нека да проверим този шкаф с тази наистина много сладка дръжка. Нека да видим какво намираме там. Какво намерихме? Нищо. И да, ето го гардероба. В него има две гребенчета на Клодия. Това беше по-хубаво. Още сега се казвам. Гардероба аз го направих. Разбира се, с помощта на хубаво лепило. И така. Това беше от нас. От Клодинка. И така. Надявам се стаята им да ви е харесала. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. И да ви кажа от Клодия едно нещо. Тя иска да ви го каже. Обичам ви! Това е наистина голяма обич. Довиждане и от нас.